Брестовица е едно от големите села в България, което се намира на 12 км югозападно от град Пловдив. В него живеят 3500 жители. Разположено е на границата с Горнотракийската низина, в най-северното подножие на върховръшкия рид Западни Родопи. Основните дейности, с които се занимават брестовичани, са лозарството и винарството, останали като традиция от древните племена, населявали тези земи. По предание, Брестовица съществува от преди 1300 години. Корените на българския дух и характер се откриват с пълна сила в Брестовица, село, съхранило в най-голяма степен своеобразието на българските традиции. Престоят в селото дава уникална възможност да се усети и навлезе в един бит, който прокарва мостове между времена и култури. Атрактивната природна среда, богатата история, съхранените фолклор, обичаи, традиционна кухня, известното брестовишко вино – това е Брестовица. През далечната 1873 година родолюбиви брестовичани създават своето читалище. В своята 139 годишна история читалище Съзнание 1873 е съхранило авторитета и спецификата си на културен център в Брестовица. Един от най-характерните обичаи, провеждани в Брестовица, наред с Трифон Зарезан, е обичаят туйкане. Според етнографските проучвания и според думите на брестовишкият учител Харалан Велов, живял през миналия век, подобен ритуал на начеваща любов, изпълняван с толкова последователност, че да се превърне в традиция, има само в Брестовица и в още едно село, намиращо се в Албания. Обичаят туйкане се провежда в деня на сирни заговезни. Подготовката започва от рано. Дни преди това, момците от селото обикалят гората и събират суха хвойна, която натрупват на копи във всяка махала. Предварително са приготвили малки глинени тела, наречени лугачки, и прашки, с които да отпратят лугачката към дома на своята избранница. Лугачката се изработва от червена глина, която се добива от местността Равнища в покрайнините на селото. Тя се стрива и се пресява от едрите парчета, меси се с вода и олио като питка. От добре умесената смес се правят лугачките във вид на кебабче, които се изпичат в опалена домашна фурна или на слънце, като постоянно се мажат с олио, за да не се напукат. Предварително от двете страни на лугачката се оставят отвори за поставяне на прахан, запалително вещество. Прахана е вид дървесна гъба от върба. Тя се разчупва и се вари 1 час във вода и пепел. Суши се и след това се начуква с дървен чук върху дърво, за да падне пепелта. Накъсва се на малки парчета и с кремък и чакмак се хваща огън за запалване. Прашката, с която се хвърля лугачката, се изработва от здрав канап, като се оплита гнездо за нейното поставяне. Дължината на прашката се прави в зависимост от ръста на човека, който ще туйка. На единият и край се прави отвор за пръста, а другия остава свободен. При туйкането се пуска свободния край, а другият остава на пръста. Вечерта на празника момците палят огньове, лумват огнените езици на хвойната. Светлината заиграва по цялото село. Запалената прахан се поставя върху глинената лугачка
и с помощта на прашката се хвърля към селото по посока на къщата, в която живее любимата мома. За да бъде чут от нея, момъкът извиква на висок глас: "Туе, туе, ей, Стояно! Отваряй портите! Готви баницата, че ще дойда да ям!" Както плъмти хвойновият огън, така пламва и въображението на младите. Тайнствените любовни послания събуждат трепети, разпознават се гласове, правят се догадки. Някои са предварително споделени, но светлината на огньовете им предава непозната и завладяваща сила. Младите сърца тръпнат в щастливи предчувствия, старите съпреживяват своите спомени. На следващата сутрин селото е като разбунен кошер. Момите и майките споделят със съседките колко пъти и от кой огън се е чуло името им, разпознат ли е гласът. Кроят се годежарски планове. Бащите се тюхкат около изпочупените прозорци. Свидетели сме на оригинален обичай, изява на езическа непосредственост и еротична чувственост сред романтичния декор на нощните огньове. Като израз на висша народна нравственост, на другия ден след туйкането започва гостуването от къща в къща за опрощаване на къвги и обиди. Освен между хората от различни семейства, прошка се дава и вътре в самите семейства. На вечерната трапеза младите целуват ръка на старите с думите: "Мамо, прощавай! Тате, прощавай! Бате, прощавай!" И всички в дома се прощават. За брестовичани, хора корави и инатчии, очищението на прошката е нужно и добро, облагородяващо чудо. Ритуалът туйкане се превръща в празник за цялото село, от който лъха брестовишка самобитност. Празникът е заслужено ликуване на богати души, знаещи цената и мястото на житейските стойности. В него се дочуват отгласи от минали векове, долавя се красота и сила, помогнали на нас, брестовичани, да оцелеем Ай, дружина! Слагай да таковаш. Ура, тя става бавно, това не става.
Сянка да пада. Сянка. Ако няма да паля тук, да паля тук. Няма да паля, да, това е. Почнаш. Айде, палите по долу да му Айде, сега ти държи да нали. Това на работа. Суровото тук къде сте? Аре, момчета! На коя фирма? На коя фирма ще даде това? Че толкова вече. Не съм фотогенична. Давай, двете, бе. Давай, давай, че трябва да преизтуйкали вече всичките. Ай! Какво направи? Айде, да, има се запали. Макалино! Знаеш какъв стойка? Туя! Кола стояло, ида! Вие да ни удариш, не маш да спусам. Ние една мома няма да се Тия да мома. Няма да та вечер. Туя мома Марике. Айде, туя мома Марике, ако не през една през другата през 10 пъти.
Ма защо тя ще... Сега гледай ти. Цяла риба съм гушила. Послушайте, най-вече гуши, довършвам. Тя на тъл мома тук детството. Да е турена. Малко по-бавно. По-бавничко. На тъл мома. Чакай на тъл мома. Айде сега направим много поров. Айде! Айде! Продължението да поведение. Ние събраме тримата на едно място. Да, разрешите. Що си закъсняла, Галина голямо горе, дали дому паваш ганеливо, я се свира, нито добро пава, нито добро мира, най-зами хубила, мамо, платите си гривни, аз съм ги търсила, мамо, изгоряно море, лъжи кого лъжи, кане майка си. Айде, Маро и Маро! Да пребъдем.